Ние в UInsight вече повече от година се занимаваме с развитието на този процес, на това как да бъде направено икономическото управление по-силно, за да може да не се повтарят ситуации като тази в Гърция, в Ирландия, Португалия, за да може Европейския съюз наистина да бъде един сериозен глобален играч. И всъщност основният проблем, който ми се иска да дискутираме тук, е защо тази тема, толкова важна, не се обсъжда у нас. Надявам се това да можем да разберем всички тук. Дискусията, която провеждаме в момента, е продължение на дискусията, която проведохме в Брюксел миналата седмица с група представители на Европейския парламент от големите политически групи. И идеята е да видим как проблемите, които изговорихме с евродепутатите в Брюксел, се обсъждат у нас, по какъв начин взиманите на европейско ниво решения се прехвърлят в наши национални политики. И за това, за да не губим повече време, предлагам да започнем от госпожа Зинаида Златанова като представител на Европейската комисия в България. Благодаря за поканата за това събитие. Наистина, поздравление за UInsight. Там започна всичко и тогава започна Европейския съюз да се замисля какво се е случило и как се е случило и защо и какво да се случи от тук нататък. От кризата научихме, че имаме нужда от стабилни бюджети, за да не сме уязвими от пазарите, да не изразходваме за обслужване на дълга средства, които могат да отидат за образование, здравеопазване, пенсии и социални придобивки. Научихме също, че стабилните бюджети са обща отговорност. Изборът е да плуваме заедно или да потъваме по-отделно. Другият урок е нуждата от по-детайлно наблюдение на икономиките ни. Колко конкурентна способна е една всяка от тях, колко силна е експортната им мощ, какви са харчовете на национално ниво, има ли балони, спекулации и така нататък. Правилата за публичните финанси са много ясни. Дефицитите трябва да останат под 3%, а дългът не трябва да надвишава 60% от брутния вътрешен продукт. Това, което Европейската комисия предложи като ново икономическо управление, са начините да осигурим спазването на тези правила. Когато говорим за ролята на Европейската комисия в икономическото управление, трябва да уточним, че предложенията на комисията са в пълно съответствие с така наречения метод на общността, community метод. Например, в момента законодателните предложения на комисията, пакет от 6 предложения, 4 за справяне с фискални проблеми, включително и реформа на пакта за стабилност и растеж, и 2 посветени на макроикономическото наблюдение, са в крайна фаза на одобрение с продължаващи дискусии между Съвета и Европейския парламент. Тези законодателни предложения са важен стълб на икономическото управление, те засилват превенцията и където е необходимо предвиждат и корективни мерки и санкции при неизпълнение на задълженията в областта на бюджетната и икономическата политика. Законодателният пакет предвижда по-широко и засилено наблюдение на фискалните политики, структурните реформи и макроикономическите политики. Например, предвижда се наблюдение на макроикономическите дисбаланси чрез специален механизъм от икономически и финансови индикатори. Тези индикатори ще бъдат достатъчно обхватни да покрият възможните случаи на дисбаланси на достатъчно ранен етап. Става дума за индикатори, които да следят както външните, така и вътрешните дисбаланси. В случай на прекомерни дисбаланси комисията предлага и използването на изцяло нова процедура, която ще се прилага за всички страни членки. Процедура при прекомерни дисбаланси. Тя включва предупредителен механизъм за ранно откриване на потенциални рискове и коригиращ механизъм, основан на препоръки и санкции. Това се отнася за еврозоната. В обобщение, с новата система за икономическо управление комисията въвежда 3 важни промени. По-голяма прозрачност, по-строги правила и по-добро прилагане. Като цяло, ролята на Европейската комисия в новото икономическо управление е засилена. Например, предложенията, които комисията ще дава за наказателни процедури или санкции, ще се смятат за приети, освен ако не бъдат отхвърлени с квалифицирано мнозинство от съвета. Накрая искам да завърша с това, че националните правителства остават отговорни за икономическите политики, които прилагат. Но въздействието на тези политики отдавна не спира на националните граници. Кризата направи пределно ясна степента на взаимосвързаност на икономиките и нуждата от тяхното координиране. И ми се иска да ви направя по-съпричастни към това, което обсъждахме и различията, които излезнаха, като ви пуснем един
откъс от нашата дискусия, в която в този формат, който виждахте, участваха представители на най-голямата група в Европейския парламент, Европейската народна партия, представлявана от един добре познато наш човек, Данута Хюбнер, която е бивш еврокомисар на регионалната политика. В момента е, освен председател на Комисията по регионална политика в парламента, е член на Временната специална комисия за финансовата, икономическата и социална криза. Разговаряхме също и с госпожа Перванш Берес от Франция, която е представител на социалистите и демократите, също член на тази важна комисия и докладчик на Европарламента по едно от 6 предложения, плюс по европейския семестър, за който госпожа Златанова спомена и за който смятам, че също е важно да поговорим малко по-късно. И Оли Шмидт, представител на АЛДЕ, Алианса на либералите и демократите за Европа. Because you are representatives that are directly elected, and we see now at the European level that decisions are being taken, proposals are being made, and then on a national level, the story is very difficult, as Mr. Juncker said, that the national leaders go home after a European Council and say, I won. So there is a problem, and we see the Brussels took Greece. decisions, which is them in Brussels. Phenomenon. Brussels but says this is for the EU. This is a huge challenge, because the EU is built on the trademark that's called democracy, and I think nobody wants to get rid of this one. And if you look how democracy, where it's an ancient or modern democracy, it works on the nature of the debate you have in your parliament, on the budget, and on the economic policy you want to implement. Up to now, even with the euro, you still had a very big dimension of this debate that was only at a member state level. If we are going a step ahead, and if the economic governance package is going to become reality, it means you go a step forward in favor of having a level of decision for economic coordination, and more than that, for a direction of your economic policy at the EU level. So the implication of the Parliament and how the Parliament is involved, associated, and can exert its democratic control is of the essence, because otherwise you would have national parliaments getting from Brussels outlined, defined by the Commission, rubber stamped by the Council, and that's it. I think this would not be acceptable, but it's a challenge ahead of us. Huh? Yeah, but democracy is not only politicians talking to each other, parliamentarians. No, but it's also trade unions getting on board in the social dialogue. Perhaps also normal citizens, because that is, at least in my country, an essential part that the discussion is out in the media, in the editorials, on the streets and so on. And this is, of course, a huge problem that is causing problems for the legitimacy of the European Union. Therefore, I think we should not. I agree that the European Parliament should have a stronger role in this, but we should not underestimate our national parliamentarians, our local governments, our regional governments. But there is a space. I mean, the new treaty gave this space, and nobody is taking it back from the national parliament. Yeah, they should have had an enhanced role. What happened? Governance. We need a multi-level governance. We have it. Actually, it's a fact of life in Europe, the multi-level governance. But also, I think there would be no problem if the member states ministers, when they go from Brussels to their own capital, and they go on to TV and say that Brussels made decisions and I was against, but I was overvoted, or things like that. This is, of course, irresponsibility. So I think there is no problem with this, that people do not know, provided the national politicians coming back from Brussels do not sort of divorce themselves from the decisions made there, but feel that identify themselves with those decisions in which they participate. And they have the dialogue on European solutions with convincing their citizens and their voters. Yeah, but then it needs to be very transparent, and citizens needs to be aware of the nature of the political debate that has been going on at the Brussels level. And this one doesn't exist, because it's all only enclosed door in the European Council. No, I think the situation has improved, actually.
Не случайно ви избрахме този отказ, за да видите един от основните акценти, който изплува от нашата дискусия, а именно ролята на Европейския парламент, ролята на националните парламенти, именно за това, с което почнах в началото. Сега мисля да се обърна директно към госпожа Илияна Иванова, като представител единствения, за съжаление, днес български в Европарламента, пак от най-голямата група. Вие споделяте ли вижданията, които бяха изразени във видеото, което пуснахме сега? Те бяха различни, така че една част от тях, да, друга част. Да кажете кои тогава? Не чак толкова. И тримата са мои колеги от специалната комисия за кризата. Едно уточнение, госпожа Берес е докладчик в комисията за кризата, а не по пакета за икономическо управление, но тя е много активна и в 6-те законодателни доклада. Чувате ли добре или малко повече да го дръпна? Първо, искам да ви благодаря за това, че организирахте дебат точно на тази тема, защото за мен тази тема е много гореща. Както споменаха и колегите, в момента вървят дебатите, все още не са приключили, за съжаление. Надявахме се да приключат тази седмица, но дори по време на последния опит не успя да се постигне консенсус между Европейския парламент и съвета по няколко въпроса, които ще искам да разкажа за тях малко по-подробно. Първо да започна оттам, откъдето Зинаида приключи. Аз също съм съгласна с това, че Гърция не е първо причината и основната причина. Това е икономическата и финансовата криза и всички последици от нея, които показаха слабостите в икономическото управление в Европа. И тъй като преди няколко дни открихме една друга кампания за безопасността на движението, ще си позволя да направя аналогия с икономическото управление, организацията на пътя. За мен са доста подобни нещата. Всеки участник в движението се движи с различна скорост към определена цел, но всички трябва да спазват едни и същи правила. И ако няма правила или ако някой не спазва правилата и застрашава живота и здравето на другите участници, той бива санкциониран. Ако не бъде санкциониран на време, може да предизвика катастрофа с фатални последици. Подобно е и положението в европейската икономика. И това, което се опитваме да решим с този пакет от 6 законодателни документа, е да усъвършенстваме правилата по начин, по който да не бъдат допускани тези слабости в пакта за стабилност и растеж. За нас е важно наистина този пакет да бъде приет възможно най-скоро, защото има, макар и минимален шанс, да не успеем да го гласуваме през юли, както ние държим от нашата политическа група и колеги от други политически групи в Европейския парламент. Има вероятност това да не се случи, но за да ви представя по-подробно ролята на Европейския парламент, искам да се спра на 3 основни момента. Какво промени предложението на Европейския парламент от първоначалния вариант, който ни беше представен от Европейската комисия, какви бяха основните различия между политическите групи по време на дебата, който течеше доста месеци в Европейския парламент, и накрая ще се спра на проблемите, които възникнаха между парламента и съвета. Това не е първия, сигурно няма и да е последния път, в който имаме разногласия по такива въпроси. Първо, този пакет от 6 документа, в него участваме отново като съзаконодател в процеса на съвместно вземане на решения заедно с Европейската комисия. В Комисията по икономически и валутни въпроси се разглежда този пакет в Европейския парламент. Към първоначалните предложения бяха направени около 2000 изменения от всичките 6 документа, които 3 от тях реформират пакта за стабилност и растеж, другите 2 имат за цел създаването на нова система, засичаща проблеми с макроикономическите дисбаланси, и другите разглеждат въпроса с санкциите.
Сред основните изменения, които Европейския парламент направи, първото беше споменато вече процедурата за обратно квалифицирано мнозинство. Това е процедура, която ще въведе доста по-голяма степен на автоматичност в процеса на вземане на решение, т.е. решението ще се взема от комисията, както казахте и вие, и ще се счита за невалидно тогава, когато съветът с квалифицирано мнозинство гласува против дадено решение за санкция. Повече прозрачност, повече публикуване на текстове, въвеждане на европейския семестър в законодателните текстове, въвеждане на нова финансова санкция до 0,2% от брутния вътрешен продукт за държави, които манипулират статистика, фалшифицират данни. Трябва да кажа, че първоначалното предложение беше до 0,5%, което гледахме на първо четене в комисията, но в крайна сметка дебата между различните политически групи доведе до консенсус 0,2% от брутния вътрешен продукт на санкции, увеличаване на независимостта на статистическите органи, комисията да взема предвид и социалните измерения при определенето на макроекономическите индикатори за засичане на дисбаланси и друго интересно нещо, клауза за разглеждане въпроса за еврооблигациите до 2011 година до края. Европейската комисия, ние от парламента я призоваваме да разгледа този въпрос, да направи анализ и евентуални законодателни предложения до края на тази година в тази посока. Аз наистина съжалявам, че няма колеги от останалите групи. Не ще се опитам да представя различните гледни точки, доколкото мога. Основните противоречия бяха между лявото и дясното крило в Европейския парламент. Различното тълкуване на причините, последиците от кризата и всъщност от самото начало, още в рамките на Комисията по икономически и валутни въпроси, беше ясно, че левицата няма да подкрепи всички предложения, тъй като имаха сериозни проблеми с част от идеите, а именно как да се изчислява бюджетния дефицит, какво да влиза в тези 3% и дали да бъде ограничен до 3% критерия. Имаше идеи от страна на колегите социалисти този процент да бъде завишен дори до 5%, като 3% част от тях смятат за нормално, докато за нас от десницата и център-дясното това е максимума. И другия основен спорен момент за инвестиционните разходи. Дали да влизат в изчисляването на бюджетния дефицит или не и как се дефинират. Според десницата всеки разход води до нов дълг и дългът си е дълг. Той трябва да бъде връщан и съответно трябва да бъде ограничаван сега. Противоположната теза е, че инвестиционните разходи биха предизвикали растеж, биха спомогнали в момента да излезем по някакъв начин от кризата и това е тезата, която защитаваха пък колегите социалисти. В крайна сметка обаче имаше мнозинство на десница и либерали и успяхме да постигнем максимум 3% бюджетен дефицит, без инвестиционни разходи да влизат в това изчисление, като основно нашата идея е за намаляване на свръхзадлъжнялостта. Разбира се, това е тема номер 1, свързана и с Гърция. Това, с което започнахте, и мисля, че независимо от това, че левицата не прие предложенията на останалите политически групи, в крайна сметка парламента има една теза, която защитава пред съвета. На това ниво на преговорите сме сега и това, което е прието, е прието. Следващия проблем е с страните членки и големия препъни камък в дискусията се оказва това обратно квалифицирано мнозинство, което само по себе си всъщност обяснява защо част от страните членки са толкова
не желаят откровено да бъде приет такъв текст, защото те трябва сами да гласуват против себе си. Тази по-голяма доза автоматичност всъщност отнема от тяхната автономност. Ако решенията до сега са се вземали по обратния начин, т.е. събират се, решават дали някой да бъде санкциониран, дискутират, представят аргументи и винаги знаете, че могат да се извадят аргументи и всъщност процеса по този начин на санкциониране се затруднява доста и сме свидетели на ситуацията, в която се намираме днес. Отчасти и заради това. И 98% всъщност от текста, който трябва да бъде договорен, е договорен. Останалите 2%, които са проблем, са именно това обратно квалифицирано мнозинство, по което много твърд отпор има от страна на съвета. Добре, вие ще се съгласите ли, че всъщност всичко това, което казвате, безспорно е изключително важно, но всъщност стига ли до специално за България говоря, защото от евродепутатите, с които разговаряхме в Брюксел, стана ясно, че техните гласоподаватели много се вълнуват от тази тема, което вероятно се дължи на факта, че темата се повдига в техните общества. Вие смятате ли, че има дефицит на разговор у нас? Съгласна ли сте с това? Аз мисля, че факта, че водим днешния разговор, значи това е тема, която присъства в България, но мисля, че повече трябва да говорим, защото има неща, които касаят България. Независимо, че говорим повече тук за страните от еврозоната, има много неща, които касаят България. Ще ви дам веднага един пример с следващия препани камък, ако мога така да го нарека, в преговорите с съвета, така наречения въпрос за симетрията. И доколко да се отчитат дисбалансите симетрично, т.е. не само дефицита, но и излишъка и какви да бъдат критериите за санкциониране на страните членки, които не спазват тези показатели. Знаете, че с четвъртия регламент на госпожа Елиза Ферейра, тя е докладчик по него, се разглежда една карта от нови показатели, които ще бъдат взимани предвид. Не само бюджетен дефицит и дълг, но и критерии като дефицит по текуща сметка, частен дълг и така нататък. И по тези критерии успяхме да извоюваме нещо много положително за България. Според мен България и въобще новите страни членки да получат едно по-облегчено третиране, ако мога така да го нарека, в отчитането на тези макроекономически дисбаланси. Т.е. при нас да бъде отчитан ефекта на наваксването и да няма една средна европейска стойност, която ние така или иначе лесно ще нарушим, а да има горни и долни граници в отчитането на тези дисбаланси и за новите страни членки да се има предвид различната изходна база, най-общо казано. Така че е важен дебата и съм съгласна с вас, че всъщност и съм благодарна на колегите от Българския парламент, че от всички политически групи са тук, за да можем да дискутираме този въпрос. Защото това ни касае, независимо, че не сме членове на еврозоната. Езика е малко по-сложен. Когато почнем да говорим за дефицити по текущата сметка, тук сме повече специализирана аудитория и си разбираме без проблем какво говорим, но за общата публика това звучи малко далечно, малко непознато и като че ли не ги засяга хората. Но всъщност е много важно и ако сега не участваме активно в този процес на вземане на решение, след време ще се чудим защо ще се случи така, че можем да бъдем санкционирани за нещо, което е можело да реагираме на време. Но ние реагираме на време, както ви казах, в целия пакет. Аз участвах с 27 поправки, заедно с подкрепата и на колегите от постоянното представителство, с които съгласувахме българската позиция, така че мога да кажа, че българската позиция е защитена максимално в рамките на текстовете, които бяха предложени в Европейския парламент. И може би да спра до тук и да отворим Да, също мисля, че е хубаво да минем вече към националния парламент, още повече, че става ясно, че като че ли някъде се къса връзката между
решенията, които се взимат на ниво Европейски съюз, решенията, които се взимат у нас или поне начина, по който те се артикулират. Стана дума, предполагам, обърнахте внимание за това как националните лидери се съгласяват на нещо, а след това, прибирайки се вкъщи, казват аз спечелих, аз допринесох за това, за онова, а всъщност крайна сметка се получава едно противопоставяне между националния интерес и европейския интерес. Къде е българския парламент в целият този дебат? Да започнем с госпожа Плугчиева, предлагам. Добър ден и от мен. Първо с благодарност за поканата за участие в тази дискусия. И на вашия конкретен въпрос бих си позволила да кажа, че по моя преценка крайно незадоволително и недостатъчно недостатъчна е връзката, първо, Европейски парламент, национален парламент, второ, под цялата тази проблематика, европейска проблематика, взаимоотношенията българско правителство, национален парламент. Смятам, че даже и проистичащите ангажименти от Лисабонския договор, който дава много по-големи възможности и права на националния парламент и дава пълномощия за много по-активно включване в дебата по различните европейски въпроси и политики, особено аз след това сигурно ще имам възможност да коментирам важните за България политики, които се обсъждат за следващия програмен период, но затварям скобата. Смятам, че този разговор, този дебат е крайно недостатъчен. И връзката също абсолютно недостатъчна и отново визирайки Лисабонския договор, бих казала, че в другите национални парламенти, междувременно, на базата именно на Лисабонския договор, се създадоха специални комисии или към така наречените комисии по европейски въпроси, се създадоха подкомисии, които именно следят и се фокусират специално върху тази проблематика. Но ето, вие сте заместник-председател на Комисията по европейските въпроси, госпожа Панайотова е председател. Какво ви спира да се направи? Точно това искам да подчертая, че на предложението на левицата в Националния парламент да се създаде такава специализирана или допълнителна подкомисия към Комисията по европейски въпроси, за съжаление, така не беше прието това предложение от ръководството на парламента. И в момента е крайно недостатъчно това, което се случва. Де-факто, съответно, се процедира по принципа идва от Брюксел директива, която трябва да бъде хармонизирана, и се прилага един принцип на абсолютно механично действие, без да се прави съответния дебат по отделните политики. Вземете само примера с пакта Европлюс. Премиера дойде един петък, изненадващо в пленарна зала и в рамките на 5-10 минути каза: аз заминавам за Брюксел и отивам, и затова идвам да ви кажа, че аз отивам да включа България в пакта Европлюс. И настъпи един пълен хаос за пакта Европлюс. Ли става дума за Европейския стабилизационен механизъм, ли става дума, за кое в крайна сметка става дума, и излязоха твърде много и в медиите след това коментари в този, за съжаление, смешен, но трагичен вид. Не било думата за компютри, а за компоти. И че това е несериозно като подход. Затова казвам, че има нужда от много по-разширен дебат, от много по-задълбочен дебат. И погледнете, ако преброите, ние сме тук не повече от 30-40 човека. Не смятам, че това и задоволява като възможност за обсъждане и за привличане. Ако дойдете в националния парламент и направите едно проучване, ще видите, че голяма част от колегите не знаят и не са запознати. Направихме и много жалко. Това не е тайна, аз го споделям с болка. И използвам този форум, за да апелирам наистина за много по-тесен контакт и между депутатите от Европарламента, от всички парламентарни групи и националния, но и тук колежката Панайотова и като представител на управляващото мнозинство, че тези инициативи трябва да бъдат много повече, много по-разширени, много по-активно включващи и неправителствения сектор,
не само парламента. Първо, самия парламент не е достатъчно ангажиран. Второ, и останалите структури на гражданското общество трябва да бъдат включени, за да стигне, не е необходимо в тази специализирана лексика, има възможност това да стане достояние на обществото, защото ние продължаваме, завършвам с това поведение, камо ли не на страна кандидатка, на която Брюксел е казал да свърши нещо и тя има там един срок, в който трябва да го свърши, а доколко и как това ще се отрази в момента и в бъдеще, и доколко и как България би могла съответно да подготви своя позиция, за да реагира при вземане на решение в Брюксел, това са неща, които остават, за съжаление, така на заден план. Важни политики, като промени в общата селскостопанска политика, кохезионна политика, даже те не бяха обсъждани даже в нашата комисия по европейски въпроси, какво остава на по-широка база в парламента и се наложи с питания от моя страна в рамките на 5 минути да се информира националния парламент и българското общество за такива фундаментални въпроси, които ще касаят развитието на страната ни за следващите 5-7 години. Госпожо Панайотова, твърде много ще трябва да поемете сега. Ами не бих казала, че е много, защото аз боравя с факти и това, което сега ще ви кажа, всеки един от вас ще има възможност при желание и обективност на информацията да си го свери на сайта на парламента, специално в секцията на Комисията по европейски въпроси. Може да видите пълните стенограми, становищата от начина, по който протичат нашите заседания и темите, които се обсъждат в рамките на комисията. Това обаче достатъчно ли, ако не може да се излезе извън комисията? Това, което исках сега да ви споделя, е, че това, което направихме е първо по отношение на връзката национален парламент, Европарламент с всички колеги, независимо от кое политическо семейство са, на всеки 6 месеца в началото на всяко председателство да правиме регулярна среща с оглед на очертаване на приоритетите на българското правителство в контекста на приоритетите на председателството и след това вече те, отстоявайки своите позиции в рамките на политическите семейства, да са наясно с българската позиция. Такава среща предстои сега на 15 юли във връзка с полското председателство. По отношение на друг аспект на връзките ни е, че в момента, в който ние след Лисабонския договор като национален парламент имаме възможност по принципа на субсидиарност да изпращаме мотивирани становища. В момента, в който се гласуват в рамките на комисията, те се изпращат до всички евродепутати и това им дава възможността всъщност те да имат българската позиция, вече участвайки в дебата на ниво Европейски парламент и госпожа Иванова може да го потвърди. Така че всъщност първото мотивирано становище на българския парламент беше именно по отношение на така нареченият пакт на Economic Governance Package, пакт с законодателни инициативи по линия на новото икономическо управление по отношение на общата консолидирана данъчна основа. В рамките на комисията, третото нещо, което искам да отбележа, имаме съвет за обществени консултации, в който влизат представители на неправителствения сектор, на бизнеса, на академичните среди, на синдикатите. Всяка една неправителствена организация или бизнес организация при желание от своя страна може да даде заявка да участва, да бъде част от този съвет за обществени консултации. В момента негов председател е Камен Колев от Българска стопанска камера. И всъщност последното заседание беше именно от Европейския семестър до единния вътрешен пазар и там точно коментирахме за новото икономическо управление. И всъщност мотивираното становище, което беше изпратено в Брюксел като позиция на националния ни парламент, беше базирано именно на дискусията в рамките на съвета за обществени консултации, след изслушване на Министерство на финансите в лицето на Боряна Пенчева и дискусията в рамките на парламента. Всичко е гласувано, може наистина да си сверите тази информация. Сега, по отношение на отразяването, сами знаете, че негативната новина е тази, която най-много се продава. Това, което се стремиме е наистина да водиме конструктивни резултати в комисията. Тя винаги е отворена за медии. Ако проявяват интерес, те винаги могат да го отразят.
Това е в рамките на това, което аз мога да постигна като председател на комисията с колегите. Аз не мога да задължа медиите да го отразяват. Това е вече техен избор. Една част го отразиха, но наистина в много малък кръг. Единственият ми всъщност начин за публичност е, обявявайки своевременно веднага информацията, качвайки пълната, детална информация относно това какво се случва. И сега допълнителен инструмент, който ще се опитаме да разработим, е на всеки 6 месеца да се издава и доклад на комисията, за да може с по-подробна информация да се знае какво се случва в рамките на националния парламент по изпълнението на приоритетите на съответното председателство. Благодаря. Само реплика за 30 секунди да кажа, че това, което каза Моника, е напълно вярно. Аз присъствах на този дебат на Съвета за обществени консултации, където дебатирахме акта за единния пазар. За пакета по икономическо управление получихме подробно становище, също така за доклада за кризата. Аз лично имам перфектна комуникация и може би колегите, които твърдят, че няма такава, да се интересуват малко повече и те от новините какво се случва в Европейския парламент и в Европейския съюз. Благодаря. Неизбежно е да попаднем в капана на взаимните обвинения, но в крайна сметка общия интерес като че ли е по-важен. Вие, господин Димитров, като председател на една доста важна комисия, която би трябвало да има отношение към темата, която обсъждаме, именно икономическото управление, вие чувствате ли някакъв дефицит на разговор по темата в обществото? Искам аз да благодаря за вашата покана в началото. Има повече от дефицит. Макар усилията на Моника Панайотова ги има и ги отчитам. Но по икономическите въпроси, които обсъждаме днес, няма национална позиция. Може да ми прочетете на една страничка позицията на България. Ще се затрудните много сериозно. Аз проведох почти разследване да намеря позицията на Министерството на финансите, която се оказа правилна, но за да достигна до нея, ползвах лични контакти, хора ми носиха тайно документи, за да разбера каква е позицията по тази тема на Министерството на финансите. Позицията на БНБ също е ясна, също е в правилната посока, но е толкова деликатно написана, че би трябвало да има дискусия, за да могат да си обяснят. Какво направих аз до момента? Организирах една дискусия, на която поканих синдикати и работодатели, които са основни фактори в българското общество, които казаха поне своето становище. Имаха възможност пред медиите след това да кажат своите основни забележки. Но как виждам аз нещата? За да бъде силен и нашия премиер при дебат на такива теми, които днес обсъждаме, той трябва да има зад себе си позиция на парламента, не на Комисията по европейски въпроси, която стараят се хората. Трябва да има позиция гласувана от българския парламент. Когато се казва следното нещо. Тези 3 неща ги харесваме, следващите 5 са проблем, защото водят до следните неща. Това е подходът. И аз съм подготвил доста неща да ви кажа, не знам дали сега е момент или по-нататък. И може би на първо време все пак да получим някакъв отговор на въпроса, ако го имате, защо в крайна сметка не се получава това? Аз ще ви кажа моето абсолютно откровено мнение. Поради подценяване от една страна и другото е защото се смята, още и го има менталитета, че България нищо всъщност не може да промени в Европейския съюз и ние сме като хора, които трябва да приемаме и да копираме всичко, което се приема от Европейската комисия. А ние, България, вече е член на Европейския съюз. И това никой не може да ни го вземе. Ние трябва да правим коалиции с други страни и да променяме тези предложения, които се правят така, че да са по-добри за нас и за българските граждани. Тоест, има нужда от цялостна смяна в менталитета и начина на работа. И това няма да стане толкова лесно, като гледам. Тъй като виждам отношение. Отношението е да се приеме една позиция, ние да копираме и да приложим България. Не. Нашата цел трябва да бъде да променяме тези позиции. Нашата цел трябва да бъде да направим коалиции с други страни от Източна Европа. Защо, ако са добри, може да не ги променяме? Когато? Това е ясно. За хубавите неща ги прегръщаме и ги прилагаме. Не, нарочно ви го казвам това, аз ще ви дам се получава едно такова, много прост един скепсис се заражда едва ли не, че трябва на всяко нещо да се опонира. Не ме разбирате правилно. Хубавите неща ги взимаме, правим си обща снимка и ги прилагаме. Казваме браво, много хубави неща веднага се прилагат. Сега ще ви дам един много конкретен въпрос. Каква е ползата за България и цяло Източна Европа от хармонизирането, идеята за хармонизиране на данъчната основа? Може ли да ми кажете каква е нашата полза? Има ли въобще човек на тая маса, който да ми каже ползата за България от тази работа?
Че чудесно, Доброволец ако има има ли поне по някой тази да тема? го каже. Защото моето категорично мнение е, че ние само губиме от една такава мярка. Защото тенденцията, която се прокрадва от тук, е за увеличение на данъците. Това всъщност е идеята. И понеже не могат да го кажат по този ясен и директен начин, всичко започва с една хармонизация. Идеята е да не бъде разбрано от много хора, идеята е така да се промуши между другите неща, но в крайна сметка това е тенденция за увеличаване на данъците. И нашата национална позиция трябва може да бъде само една и трябва да бъде категорична. Това на нас не ни върши работа. Давам ви пример. Други неща, които са хубави, разбира се, прилагаме ги и не сме скептични към всичко, напротив. Трябва да видим няколкото неща, които са проблем за нас и да работим по тях. Госпожо Златанова, имате нещо да кажете? Благодаря ви. Аз малко се разгорещи дискусията. Искам да прекъснем политиците за половин минута, за да кажа две неща. Първото е, че това, което каза господин Димитров за едината данъчна основа, искам да успокоя малко гражданите, че всъщност това е последователна позиция на трето българско правителство, доколкото на мен ми е известно. Поне защото госпожа Панайотова също изпраща и при нас мотивираното становище на комисията по повод на това, така че значи не е съвсем да няма последователност. Това в защита на българските институции би го казала. Наистина това се осъжда отдавна тая тема и последователно позицията не се променя в последните години. А другото, което е интересно, моя австрийски колега си беше направил труд да направи едно проучване и се оказа, не случайно австрийския колега, знаете, там има доста сериозна доза евроскептицизъм в Австрия от край време, си беше направил труда и беше проучил и се беше установил, че всъщност 97% от решенията, които се взимат в Брюксел, се взимат с единодушие от страните членки, без това дори да е необходимо по процедура. И когато политиците се върнат в държавите си и кажат, ама то Брюксел го реши, всъщност не е лошо да си припомняме това, че когато сме там, ги взимаме решенията единодушно. Мисля, че е много показател на този факт. Благодаря. Между другото, има желание от страна на политолога Владимир Шопов да се изкаже и Ралица след това имаше една забележка. Мерси. Аз само две неща да кажа. Първото, по отношение на начина, по който въобще се държим в Съюза, България в известен смисъл отдавна направи избора за този тип пасивно и недостатъчно обмислено поведение още по време на преговорния процес. Унгария, когато започна да преговаря, когато се събираха нейните работни групи, унгарците канеха не просто хората, които имат административната задача да водят преговорите, а още тогава започнаха да канят хората, които всъщност трябва да прилагат законодателството. Това беше преди повече от 10 години. В България това не се правеше целенасочено години наред и просто самия преговорен процес така се случи, тази динамика си продължи, затворена определена група хора. Така че ние наистина имаме да преодоляваме една нагласа, която бих казал е изключително дълбоко вкоренена вече, както културно, бих казал и институционално. От моя гледна точка, второто нещо, което е важно около казуса, да го наречем, с липсата на нормално артикулирана българска позиция по механизма за стабилност и пакта за еврото, е, че всъщност отваря вратата към другата голяма тема. И тя е свързана с пълната липса на стратегически капацитет вътре в българската администрация. Значи българското членство се администрира, не се управлява. И сега това, което се случи, изключително ясно се вижда този процес, защото ние всъщност можем да видим няколко различни позиции. Външно министерство има една позиция, Министерството на финансите има друга позиция, БНБ има трета позиция, Министерството на икономиката имаше някакви бележки, доколкото знам, но не знам доколко те въобще материализираха в позиция. Големият въпрос обаче е, че трябва да има едно място, където всичките тези позиции да бъдат по някакъв начин осмислени, интегрирани в позиция. Това място? Това място е в Министерски съвет. Има структура за това нещо. Това не е направено, не се прави години наред. Съвета по европейски въпроси ли? Да, това трябва да... Значи, можем да водим разговор къде трябва да бъде това място, защото в момента се случва един сериозен парадокс. Външно министерство де-факто абдикира от процеса с аргумента, този въпрос е секторен, изисква секторна експертиза, това не е, нали, ние гледаме общата рамка, Министерството на финансите има определени позиции и така нататък.
Трябва да има едно място, където всички тези интереси се събират, осмислят се по някакъв начин и се произвежда обща позиция. Въпросът за хармонизацията на ставката. Това е тема, която в Европейския съюз върви от почти 20 години. Ако човек си направи труда, аз лично го правих последните месеци, не съм икономист, това не ми е област по никакъв начин, има над 50, успях да преброя, изследвания за ефектите, за евентуалните ефекти. В момента има дори изследвания при различните формули, какви са ефектите, с конкретни цифри, при един вариант, при втори вариант, при трети вариант, какви са рисковете, какви са предимствата, от каква гледна точка, за кой и така нататък. Цялото това нещо трябва, както си позволих в един коментар да напиша, трябва тези неща да си имат дом някъде. Те някъде трябва да се събират, да се осмислят отворено. Наистина има голяма необходимост да се отвори процеса, но трябва да се промени самия начин, да се създаде система за управление на българското членство в Европейския съюз. Всъщност аз съм един от хората, които се занимаваха с изграждането на тези структури с Зинаида от 2002 година. Много или малко сме съратници този процес. Част от проблемите са, че всъщност България винаги е имала малък капацитет административен и броя на хората, които са се занимавали с тези процеси, е не повече от 5 до 10 човека във всяко едно министерство. И това беше голямото предизвикателство всъщност и на присъединяването, и на процеса след присъединяване. Как тази база от хора, които знаят и могат да бъде разширена. Защото факт е, че има българчета, които бяха учили се в Западен университет с доброто образование, след това с амбицията нещо да направи. Обикновено събираш ги в рамките на администрацията, защото това е изпълнителната власт, това е естествения процес и в край на краищата те произвеждат един не лош материал. Друг е въпросът, че обикновено тези позиции някак си не достигат до широката публика. Като цяло политиците се чувстват затруднени да обяснят на един нормален език на хората това, което се случва. Но има и други проблеми. Всъщност, част от нещата, тези последните 2 години, това, което се случи, има съществена разлика, между другото, в отразяването и в интереса на хората спрямо Европа, е, че Европа ми се струва, че в момента вече не е приоритет. Политически приоритет не е в България, според мен, и на правителството, а пък и на повечето хора. Защо според вас? Най-малко не е чак толкова атрактивна, изисква много повече работа и структурираност. Включително в това, че колегата Шопов преди малко каза, всъщност аз също имам един такъв въпрос. Кой е стратегическия и мозъчният тръст в България в рамките на правителството? Защото обикновено правителството е движещата, играе активната роля. Смятате, че трябва да има някакъв мозъчен тръст, анализатор? Горе-долу, те в Министерство на финансите, всъщност аз от 2002 до 2009 година това правих. Опитвах се да създам точно и с госпожа Плукчиева някой път сме си спорили по тези въпроси, доколкото винаги е имала една конкуренция между Министерство на финансите и на Министерски съвет, но всъщност там беше създаден такъв тръст. Там беше съсредоточен мозъчния капацитет на Министерство на финансите и т.е. на държавата, може да се каже. И заедно с БНБ се определяха не само финансовите въпроси, ами като цяло икономическа и политика, и в много аспекти и социална политика. И това беше Агенцията за икономически анализи и всъщност дирекцията, която тогава ръководеше госпожа Пенчева, защото всъщност тази дирекция се занимаваше не само с управление на фондовете, но тя се занимаваше и с аналитични изследвания и с формирането на политики. В момента, ако ми кажете кой министър всъщност на базата на какви изследвания и на каква структура се взимат някакви решения, стратегически решения и кой определя това нещо, аз не мога да ви кажа, защото нещата се разбиха и някак си минаха между Министерския съвет, където нещата отново не се получиха. Трябва да ви кажа, че тези предложения за Министерския съвет да бъде център на политиката, те са бях в Министерство на финансите и работех от 1992 година до 2009.
Тоест, повечето изследвания и други такива неща са ми минавали през ръцете, още повече, че отговарях точно за формиране на политиките. Никога Министерския съвет всъщност не можа да вземе и да направи достатъчен капацитет, за да изпълнява тази роля. Може би заради българската административна система, т.е. нещата са много по-дълбоки. Но в момента мисля, че големия проблем е, че 10 или 20 човека, включително колегите ни, които са на много високо ниво в представителството ни в Брюксел, всъщност задават тона и нещата малко са обърнати, ако щете, и заради минимизираната роля на българския парламент в момента, защото министър-председателят е много по-силен в очите на хората. Всъщност парламента има, аз мога да го кажа, защото съм извън парламента в момента, но ролята на българския парламент в политическия живот и взимането на решенията е ограничена и всичко това дава едно отражение върху цялата система. А доставим, че Европа отново се връщаме, тя не е интересна от гледна точка на вътрешно-политическите неща. Тоест има натрупване на много фактори, които водят до това, че Европа като цяло става въпросите за Европа са въпроса на един тесен професионален кръг, а не се обсъждат широко в обществото. Ралица Ковачева, колегата от EU Insight, която се опита да компенсира всеки ден общо взето дефицита на информация по въпроса какво се взима като решение на Европейския съюз и какво като цяло се прави там. Да, аз искам първо да вкараме разговора вече в някакви съвсем конкретни измерения на голямата метафора икономическото управление, за да може наистина и на всички гости да им стане ясно за това какво всъщност се цели и каква позиция отстоява България в целия този процес, защото е факта ни, както каза и госпожа Иванова, че не може интереса на всички да е еднакъв. Искам само да направя уточнението, че макар и на нас като журналисти не винаги да ни е лесно да стигнем до българската позиция, не винаги да я намираме. Има моменти, в които наблюдението показва, че има последователна позиция, която се отстоява. Точно по повод данъците го казвам, защото ето сега намерих в нашата статия по повод доклада на кризисната комисия, където госпожа Иванова обяви, че има такава промяна, внесена благодарение приета на НП, защото там вече се казва не данъчна хармонизация, данъчна координация. Една дума, но разликата е много сериозна. Тоест върви някаква последователна българска позиция в това отношение. Това е нещо, което отбеляза и госпожа Боряна Пенчева оня ден след Европейския съвет. За съжаление, тя пътува в чужбина и не можа да дойде, за да отговори на всички въпроси, които така ще останат малко в празното пространство. Но така или иначе създава се впечатлението, че България има някаква позиция, която отстоява. Тук не казвам, че целият процес, за който всички тук говорим, е изпълнен. Каква е ролята на парламента, на гражданското общество, бизнеса, казал ли си думата, така или иначе на ниво Брюксел нещо стига. Но наистина искам да включим господин Георги Ангелов, защото нещата станаха вече доста конкретни. Знам, че той има позиция специално по отношение на данъците и бих искала да го помоля, освен това, да каже и другите ползи и съответно минуси, които вижда от участието на България въобще в конструирането на този пакет в момента, който сега ще продължава. Аз първо ще започна по тази тема, която се обсъждаше до сега за това дали има дебат. Все пак трябва да има предвид, че не може да има дебат, ако нито една позиция на България не се публикува и Съвет по европейски въпроси си събират едни хора, решават си нещо и си го пращат в Брюксел и там отива в някое чекмедже и никой в България не разбира какво точно сме пратили. Значи, това нещо трябва да се реши. Това е проблем и на българското законодателство, но все пак в България законодателството минава през Министерски съвет, през парламента, там има опозиция, разбираме какво се случва. А с европейското просто ни хора си го изпращат и смятат, че с това, че са поканили един или двама човека от външни, които да стоят на заседанието, решава проблема с публичността. Не го решава. И повечето важни въпроси, както каза господин Шопов, в крайна сметка не имаме такъв проблем административен. Не може да има дебат, ако ние не знаем какво се случва. Как да има дебат, ако вечерта преди подписването ни се казва, че ще бъде подписано нещо.
някакси трябва да се случва Да, но извинявайте, че ще ви по-структурирано. репликирам. Вярно е това и всички бяхме много изненадани с вечерта преди подписването, нали, подписване, но така или иначе нещото, което се подписва, се разработваше доста преди това. Пречеше ли нещо да се обсъжда? Точно това е въпросът. И правителството трябва да каже какво иска да подпише, за да може ние да обсъдим неговата позиция. То като не го каже, не може ли да излезе от нас? Ами вижте, много добре всъщност знаете, че пакта Европлюс стана Европлюс около 2 седмици. Преди това беше пакт Евро, а преди това беше пакт за конкурентоспособност. Плюса се добави 10 дни преди да се подпише. И господин Ромпой, нали, всеки ден тук се обажда, Меркел и така нататък, и натискат премиера, и той отива и подписва. Но трябваше да каже една седмица по-рано, аз ще го подпиша, за да има някакъв дебат. Така или иначе дебат стана, което е добре в крайна сметка, но може би, нали, самото правителство ще осъзнае, че е по-добре да прави дебата предварително, отколкото след това всички да го критикуват за това, че не взима под внимание националния интерес, защото все пак в пакта Европлюс пише хармонизация на данъчната основа и това е нещо, което България винаги е била против. Защо ние отиваме и го подписваме без, нали, да кажем, няма да го подпишем или поне да кажем, няма да подпишем тази част. Тоест, все пак е имало възможност, като имаме дългосрочна позиция против, това да бъде отразено в пакта или ако не бъде отразено, да не се включваме или да го отбележим по съответния начин. Тоест, все пак в крайна сметка институциите трябва да станат по-отворени, но това ще стане след такива случаи. След като направят голяма грешка и пострадат, тогава ще разберат защо има нужда от отвореност. Това е и в нашия парламент така работеше. В смисъл, сега са много по-отворени и много повече информация се публикува, именно защото преди са ставали големи скандали. Надявам се, че по същия начин ще върви. Ако в крайна сметка, пак ще кажа, след дискусията, която се получи за пакта Европлюс, премиера много по-твърдо вече заявява нашата позиция и за данъците, и за индикаторите, които ще мерят конкурентоспособност, които могат да убият нашата конкурентоспособност, ако са погрешни, и по отношение на другите въпроси, които ни касаят. Тоест, все пак имаше полза от този дебат, колкото, нали, да беше закъснял. На следващото място, ако тръгнем към конкретиката, очевидно е, че всички тези изследвания, които са по-обективни за данъчните хармонизации, показват, че България би загубила от данъчна хармонизация и това е нормално, защото все пак ние сме най-бедната страна в Европейския съюз и имаме нужда от постигане на най-висок икономически растеж. Ако си богат колкото Швеция или колкото Германия, икономически растеж не ти е номер едно приоритет. Нали? Мислиш и за други неща. Но ако си беден и си най-бедният в Европейския съюз, това ти е най-важният приоритет. Тоест за нас, като начин на постигане на повече инвестиции, в крайна сметка хармонизацията и на ставките, и на данъчната основа е проблем. Защото данъчната основа е половината от данък. И ако нямаш основа, каквато и ставка да слагаш, няма значение. Ако формулата определена така, че данъчната основа да се премести от България в Франция, ние ставките, както и да ги определяме, няма по никакъв начин да може да повлияем с тях на бизнеса. Второ, по отношение на тези индикатори, това, което се казва Excessive Imbalances Procedure или процедура за прекомерни дисбаланси. Повечето дисбаланси, ако видите, между другото, това е идея все пак на един човек от DJ Ekfin, който не казва какви индикатори точно е избрал, т.е. само индиректно научаваме, но показва една табличка горе-долу по тези индикатори, къде стоят отделните страни. Също се получава така, че най-големите проблеми на Европа, като Гърция, да кажем дори Португалия, Италия и така нататък, които сега се появяват като проблеми, в тези Excessive Imbalance Procedure не излизат като голям проблем. Най-голям проблем излизат Естония, България
и една-две други страни, които по никакъв начин не са били проблем по време на тая криза. Тоест, очевидно, ако се направят по неадекватен начин, тези, и то вече с наказание ще бъде реагирано, нали, тези неща ще пречат на нас да растем. Нали, ако се гледа растеж на кредита, очевидно в бедните страни трябва да има по-висок растеж на кредита, за да настигат капитално натрупване. Ако се гледа дефицит по текущата сметка, ами ако ние имаме много чужди инвестиции, естествено, че ще внасяме машини от Германия и ще има дефицит по текущата сметка. Това лошо ли е? Не е лошо. Но ако се сложи 3%, пък ние имаме 12 или 25%, очевидно ще ни наказват за нещо, което е добро, за това, че привличаме чужди капитали. Ако гледаме растеж на заплатите, както изрично е записано в пакта Европлюс, че се сравнява растежа на заплатите с най-големите търговски партньори, нашия най-голям търговски партньор, Германия и още няколко големи страни, ами там растежа на заплата 1% годишно. Как ще настигнем богати страни, ако растем с 1%? Тоест, ако стане по този начин индикатор растеж на заплатите, по този начин да мерим конкурентоспособност, ние не мерим конкурентоспособност, а просто убиваме бедните страни да си останат винаги бедни. Затова трябва да имаме тук наистина силна позиция. Добре е, че Европейски парламент в крайна сметка приема, но в крайна сметка експерт на Европейската комисия ще решат кои да бъдат индикаторите. Там, между другото, ще бъдат променлива величина. Всяка година ще могат да сменят индикаторите, така че това е много важно нещо, което практически или може да отреже всякакви шансове България да расте, или да помогне на страни като Гърция да не фалират. Нали? В единия случай ще е лошо, в другия ще е добро. Това от избор на индикаторите трябва да се определи. И понеже все пак беше зададена темата като хоризонти за растеж, все пак ако погледнем дългосрочно, очевидно е, че макар всички казахте, че не е заради Гърция решено, но очевидно е, че заради Гърция се движи спасителния фонд. Никога нямаше Германия да се съгласи на постоянен спасителен фонд, ако не беше Гърция, и след това Ирландия и Португалия. Разбира се, те и втората криза в Гърция, това окончателно преля чашата. Но разбира се, преди това имаше Румъния, имаше Унгария, имаше Латвия, Полша взе кредит от МВФ, ако спомняте. Така че вече една четвърт от Европейския съюз е под особен надзор. Тоест, това, което се случи с Гърция и с останалите страни, е много позитивно за всички останали, защото то уби цялата тази безумна идея как с дефицити ще борим кризата. Или ако спомняте, 2009 и в България всички ни обясняваха, и правителство, но най-вече интелектуално, нали, синдикатите и така по-нереформаторски икономисти, хайде с дефицити, ще преборим кризата. Гърция го направи, но се създаде по-голяма криза. Това уби изцяло тази идея. И сега виждате Англия с големите austerity measures. Вчера, нали, Тремонти успя в някакъв смисъл да прокара техния план за борба с дефицита. Тоест, задвижи се един позитивен процес на стабилност в Европейския съюз. Нещо, което в Америка не се случва. Тоест Европа, заради това, че има 27 страни и една от тях е фалирала и няколко, всички останали се стягат. Американците очевидно нищо не може да ги оплаши. Те не се стягат заради това, че Гърция е фалирала. Тоест ние имаме предимство тук. И второ, ако гледаме дългосрочно, може би Алберто Алезина е най-добрия тук цитат, който може да дадем. Той беше написал една книга преди няколко години. Европа, : реформи или упадък. Мисля, че това е най-краткото заключение, което може да дадем на нуждата от реформи в Европа. Той преди беше разглеждан, нали, като лошото момче, критикува и така нататък. Откакто Гърция фалира, го канят на съвета на министрите на финансите, Алберто Алезина, да дава съвети, да обяснява как се правят реформи, така че в някакъв смисъл има и такъв идейна революция на европейско ниво, че наистина ние трябва да си решаваме въпросите. И това, което става в Гърция, е най-радикалният случай на промяна с традициите, но това трябва да се случи и в много други страни, включително и в България, разбира се, ако ние искаме да растем. Просто тези привилегировани
сектори, тези нереформирани сектори, да не давам пример, нали? В Гърция това може шофьорите на камиони и така нататък, които си имат затворена професия. България са науката, висшето образование, полицията, ако искате, нереформирани, прокуратурата, съдебната система. Тези неща, които просто трябва да си решим като институционален проблем, за да вървим напред. Но всяка една страна в Европейския съюз има институционален проблем и всяка една страна трябва да го реши. В противен случай Европа просто ще бъде ирелевантна в света след 10 години. Госпожа Илияна Иванова има реплика. Наистина дискусията е много интересна. Искам само да кажа по въпроса за индикаторите. Това е много важно и съм напълно съгласна за значимостта на тези индикатори за конкурентоспособността на нашата икономика. Но искам да уточня, че това решение, което се взе в Европейския парламент, няма да бъде променено от някой чиновник в комисията, защото така ще бъде записан текста в самия регламент. И именно ефекта на наваксването ще присъства там и там имаме съгласуваност и със съвета. Значи ще бъде отчитано. В регламента няма разписана точна цифра, но ще бъде отчитано. Това е много важно, според мен, като процедура и като успех, който успяхме да постигнем. Благодаря. И тъй като стана дума за новите източници на растеж, в крайна сметка и понеже засегна господин Ангел въпрос с мерките за съкращаване на разходите, които в различни държави са и в различна степен, един от споровете, който е в Европейския парламент между политическите групи, предполагам, че и на национално ниво се води и той, е до каква степен да бъдат тези съкращения на разходите, така че да не убият икономическия растеж. И тук вероятно ще трябва да влезем много навътре, за да видим какво всъщност генерира в коя държава икономическия растеж и какви биха били прогнозите за това. Чудех се кой ще се престраши пръв. Не, въпросът е действително много широк. Аз съм малко по-скептичен от Джоро спрямо това, че Европа има по-добър капацитет да расте, отколкото Америка, отколкото Щатите. Да, в момента може би. Но фактът, че ако погледнете последните 2 години какво се случва в света, потоците от инвестиции са много показателни. И фактът е, че тези потоци от инвестиции, нека да не приоритизираме другите континенти, но като цяло те не заобикалят само България, те заобикалят и Европа. Специално за България може най-елементарните математически модели показват, че приблизително между 5 до 6% ръст на кредита дава 1% растеж. Същото нещо се отнася за определеното ниво на чуждите инвестиции. Просто без чужди инвестиции на база вътрешни ресурси, вътрешни спестявания, които общо взето са доста ограничени, България не може да прави при най-благоприятни външни условия повече от 2%, 2,5% растеж, което е абсолютно крайно недостатъчно, ако искаме да имаме, да наваксваме това изоставяне в качеството на живот, което е в момента спрямо средното за Европа. От тук нататък същия проблем съществува, според мен, и в повечето европейски държави. Между другото, препоръчвам на всички да отворят, да влезат на страницата на Европейската комисия и да погледнат последния документ, който беше публикуван за Гърция на база на мисията, която беше от януари и февруари месец. Може да се изненадате какви мерки вътре има, но общо взето това е един план, който според мен показва важните стратегически насоки за развитие на Европа. Защото, ще цитирам представителя на Международния валутен фонд в Гърция, той казва, въпросът беше как се прави икономическа стабилизация и как се балансира икономиката, за да вървиш напред. Най-простичко, това важи и за Гърция, но особено важи и за България, можеше да се мине през икономическата стабилизация на базата на мизерията, т.е. от гледна точка на demand side политика, през намаляване на доходите и замразяването и през голямата безработица, т.е. тези дисбаланси, за които всички говорим, да ги изравниш в рамките на икономиката. Другата стратегия, която е хубаво, че всъщност Европейската комисия застана за това, е
стимулиране като цяло на растежа на базата по-голяма конкурентоспособност и повече производство. И ако погледнете там основните мерки в гръцкия план, казвам го, защото това е релевантно абсолютно за всички, минава през на първо място голямата приватизация. Значи, много хора в момента разглеждат мерките за приватизация, които се предлагат в Гърция, от гледна точка на чисто фискалния ефект. По-скоро за мен това е второстепенна цел. Първостепенната цел е абсолютно приватизацията на правенето на онези неефективни, огромни гръцки държавни предприятия да не висят върху бюджета, да не получават скритите субсидии. Всъщност едни от най-големите шмекери с гръцкия дефицит и с гръцките статистически данни всъщност бяха скритата форма на подпомагане на държавните монополи. Всъщност ние с една такава мярка те си решават проблема за ефективността на държавните предприятия и като цяло на икономиката, защото те останали частния сектор е доста по-ефективен спрямо предприятията в България, например, ако трябва да ги мерим. И на другата част от мерките всъщност са административните мерки за повишаване на ефективността на работата на държавата. И там нещата са пак много сходни с България. На първо място това е административната реформа. Факт е, че ние си говорим и разбираме и продължаваме да разбираме в продължение на много години под административна реформа съкращаването на броя на служителите. Не, че това не е част от необходимата оптимизация, но въпросът е за функциите и как работи една такава администрация. Същото нещо важи за пенсионната реформа, здравната реформа, образование, наука и така нататък. Всъщност същия този пакет от мерки, който и Жоро преди малко каза, че ние абсолютно имаме необходимост да погледнем по нов начин и да поставим ударенията от гледна точка на резултатите. Иначе Европа всъщност затова има проблем спрямо щатите, защото в щатите цялата система е базирана на това наличния принос на човека. Той всъщност започва се от индивида, от субекта, който дава принос и оптимизира личното си поведение. Когато ние в момента все още продължаваме да бъдем една такава голяма социална система, малко с устарели стереотипи и глинени крака от гледна точка на икономика. Така че приоритетите действително на Европа, ако трябва да се насочват средства, са в посока на конкурентоспособност и това, което госпожа Плугчиева каза преди няколко минути за излязлото онзи ден на 29-ти предложение за нова финансова рамка 2014-2020 година. Общо взето е потвърждение като че ли, че действително кризата вкарва малко повече разум в главите и на хората, които трябва да взимат решения, и на политиците, и на технократите, ако щете, защото рамката, хубавото е това нещо, че е насочена именно в тази посока. Друг е въпросът дали това е изгодно за България, защото първоначалните коментари, които се появиха, бяха ура, някакви 15%, макар повече пари за България, макар те да са несигурни. Ние в момента ще усвоим сигурно 50 или 60% от това, което разполагаме, така че дали някой ще ни иска да ни подари 15%, образно казано отгоре, изобщо няма никакво значение за нас, защото капацитет за усвояване и механизмите, които действат вътрешно в България, просто не са достатъчно ефективни, за да се възползваме. Бюджета си е за следващите 7 години или ако са 7 е една друга съвсем голяма тема, която се надявам да не се стигне да си говорим пак как не се обсъжда. Ралица има въпроси, след това има още две мнения, които напират. Да, аз искам да направя едно уточнение. Първо и второ да задам въпрос към абсолютно всички хора на масата, защото в крайна сметка стигаме винаги до едни философски въпроси, такива много характерни за нашата реалност. Уточнението ми е, понеже съм отворила не е за първи път текста на пакта за еврото, в който абсолютно изрично пише Tax Policy Coordination. И това го пише в всички документи, в които този документ е цитиран. Смятам, че това, понеже аз не мога да споря с икономистите като икономист, но като журналист работата ми е да чета. И това, на което трябва да се научим всички в България и много важно хората, които взимат решение, да четат документите, не като дявол Евангелието. Това първо. Второ, след като в този пакт за еврото, понеже това е наистина най-атрактивната тема от цялото икономическо управление и макроикономическите дисбаланси, вътре има политики, за които
много от вас се борят от години в публичното пространство. Има пенсионна реформа, има административна реформа. Има неща, за които, които ние смятаме всички, мисля аз, че това са добри неща за България. И въпреки това, масово, и ако погледнете се от всички партии, политиците и експертите, които се изказват, има съпротива и се смята, че едва ли не, даже хора в прав текст го казват, и то икономисти, че целта на големите европейски държави е да загробят българската икономика и да намалят българската конкурентоспособност. Какво постигат те с това? Искат още една Гърция ли? В смисъл, аз честно ви казвам, не разбирам защо Германия и Франция искат България и още няколко държави по-малки и по-нови да са зле. Обяснете ми. Благодаря ви. Европейския съюз се намира след криза. Една от тежките кризи, която разтърси общността. И въпросът от тук нататък къде отиваме? Вие разбирате ли, че има сблъсък на две концепции? И това е най-важният въпрос в момента. Едната концепция, госпожица или госпожо Ковачева, е, че има страни, които казват така. Кризата показва, че трябва да има по-малко конкуренция данъчна, примерно в Европейския съюз. Трябва данъците да бъдат по-еднакви, по-хармонизирани, по-координирани, както вие го нарекохте. Но думата координация е точно, точно както вие цитирахте, е точно обратната на думата конкуренция. Искаме данъчна конкуренция. Това е целта. И има няколко безспорни неща, които трябва да се случат. Дано ограничение на дефицита, дано ограничение на външния дълг, за мерки за обща стабилност. Против всякакви идеи обаче, които ограничават конкуренцията вътре в Европейския съюз. Това са двата стратегически избора. Или едното ще се случи, или другото. Това е в момента ключовия въпрос. Иначе може да си говорим за административна реформа, за някакви други неща, но това е стратегически къде ще отиде Европейски съюз, насам или в другата посока. Това са двата ключови избора в момента. И веднага ще ви кажа следното нещо, за което може след време отново да водим дискусия с вас. Има хора, за съжаление в Европейския съюз, които смятат, че съюзът е толкова голям фактор в света в глобален план, че независимо как се развива, инвеститорите нямат избор да не стоят вътре в общността. Огромна грешна теза. Има къде да отидат. И тук Жоал Ангел беше изключително прав. Ще избягат. Ще отидат, ако не е в Съединените щати, ще отидат в Азия, ще отидат другаде. Тоест, ако Европейския съюз не се развива през конкуренция, която включва всякакви реформи. Конкуренцията включва реформи на всяко едно ниво. Но това е пътя на развитие. Инвеститорите бавно, но системно ще отиват някъде другаде и ние няма да получим нито в България, нито в общността развитието, което търсим. Кой е най-естественият път за развитие? Източна Европа. Тя е много по-назад, потенциалът е огромен и ако базираме Европейския съюз на конкуренция и забележете либерализация още по-голяма на движението на хора, капитали и стоки, за да има истински пазар, всички пречки трябва да бъдат премахнати или да бъдат минимизирани, за да може да е истински пазар. Произвеждаш нещо в България, без проблеми го продаваш в Унгария, без проблеми. Микрофон, моля. Не, няма такъв проблем. Никакъв проблем няма в данъчната конкуренция. Ето това е друго нещо. Има хора, за съжаление в Европейски съюз, които казват така. За да има единен пазар, не може да има данъчна конкуренция. Не е вярно. Това не е вярно. Едното няма нищо общо с другото. Данъчната конкуренция си е данъчна конкуренция. Общия пазар си е общ пазар. Тоест посоката на развитие. Европейски съюз да стане истински общ пазар по отношение на хората, капиталите и стоките, всички пречки да бъдат минимизирани или премахнати, аз съм за премахване, където може да бъдат премахнати, и да има данъчна конкуренция, която вижте какво води. Като има данъчна конкуренция, това е натиск върху националните правителства да правят тия реформи, за които говориха няколко колеги, административна, пенсионна, здравна, от всякакъв характер. Тоест нещата изглеждат точно по този начин. Питахте ме за Германия и Франция. Германия и Франция са постигнали определен стандарт. Жизнен стандарт на брутния вътрешен продукт. И, вижте, човека като същество не обича конкуренцията. Човека предпочита във всяко едно отношение. Ако може да нямаш конкуренция, политическа конкуренция, някаква друга бизнес конкуренция, за тебе е по-добре, ако нямаш конкуренти. Ще дам много прост пример. Днеска би било най-добре, примерно за мен, съм си сам, аз да си разказвам някаква история тук, за да не ме и прекъсват, а да не ми дават и думата. Тоест човека като същество
Човека като същество не обича конкуренцията. Разбирате ли го това? Обаче това е голяма грешка, защото именно конкуренцията е движила човечеството през всички тия години и това е големия успех на пазарната икономика. И всички тези мнения, които ги има, и аз надявам, че те не са все още преобладаващите, сега трябва да бъдат спрени. Ние сме на този кръстопът и правилната посока трябва да бъде взета. Посоката на единен пазар, конкурентен пазар. Това иска да ви кажа аз. Те се акумулираха наистина много на брой теми. Това, което пък аз искам да споделя, значи по отношение на пакта Европлюс, в началото наистина имаше недостатъчна сякаш информираност и се възприе една дефанзивна позиция относно решението да се присъединиме. Никой не обясни, че първо това е политически документ, който няма юридически обвързващ характер. Никой не обясни, че в крайна сметка като част, като държава, която се стреми към присъединяване на еврозоната, това е важно ние да покриваме мастрихтските критерии. И всъщност това, което в момента се случва, тази динамика на европейската интеграция създава рамката за нейното развитие за десетилетия напред. От тази гледна точка за нас е важно да бъдем част от това по-вътрешно интеграционно в крайна сметка пространство. Никой не обясни по отношение на европейският те го сменях Европейския стабилизационен механизъм, че всъщност реално, той ще стане реално след като бъде ратифициран от държавите членки и тогава вече ще има юридически обвързващ характер, а пък по отношение на държави като България, които са с по-малко от 75% от БВП за ЕС, ще се ползват с временна корекция за период от 12 години след влизане в еврозоната. Самия факт, че бъдейки в валутен борд и обвързването на лева с еврото, не трябва да бъдем безразлични към това какво се случва по отношение на развитието на еврозоната, така че това беше една естествена крачка по посока да бъдем част от този, отново подчертавам, политически документ. Това не означава, че България, когато стане част от еврозоната, тя не може да защити своите вече конкретни мерки и съответно тя е принудена да приема неблагоприятни за нея позиции. По отношение на икономическото управление, по принцип, да, прави сте, че появата на кризата в Гърция може би ускори дебата и даде възможност за навременен отговор от страна на унгарското председателство. Но реално идеята за координирана икономически политики на ниво Европейски съюз още възниква преди създаването на еврото, на еврозоната и това е една идея на Жак Делор. Още от тогава се говори за необходимостта именно от по-голяма координация и синхронизиране между политиките. И всъщност, кое е най-голямото предимство на новото икономическо управление? Това е, че се дава възможност за управление на процесите преди да са взети решенията. Ето, видяхме, ние обсъдихме, българския парламент участва в дебати преди това, Европейският парламент. Дава се възможност също така на Европейската комисия, ако допреди това страните членки общо взето взимат своите решения и след това ги обсъждат на ниво Европейски съюз. Сега се дава възможност пък от страна на Европейската комисия да действа изпреварващо, да дава своите оценки, да дава своите препоръки. Дава се възможност за приоритизиране до самата стратегия Европа 2020. И другото, което е за много по-голяма отчетност и от страна пък на комисията и от страна на правителствата спрямо парламента и националния и респективно Европейския парламент. Тъй като върнахте чак до Жак Делор, да ви кажа все пак, че в крайна сметка една от поуките от кризата и реформата изобщо на икономическото управление, че всъщност ако тогава координацията е мислена между държави с почти еднакво икономическо развитие, сега случай е съвсем различен. Говорим за 2 скорости, вероятно трябва да започнем да говорим и за 3. Господин Шопов. Няколко неща. Първото е, че наистина тогава, когато нямаме инфраструктура на дебата, нямаме нормален ритъм на дебата, стигаме в ситуация, в която започваме критично бързо да дискутираме неща, които са много важни и от моя гледна точка един от проблемите, че стигаме до известна хиперболизация на рисковете, които стоят пред България, защото извън съмнение, че в много от тези документи има цяла поредица от неща, които са от полза за България. В много от тези неща има системни ползи въобще за Европейския съюз.
и съответно България като страна членка. От една страна. Така че ние тук имаме все пак известна отговорност, когато коментираме публично, да отчитаме този общ баланс. В същото време, наистина, винаги, тогава, когато се взима каквото и да било европейско решение, за всяка една от страните членки има известни рискове. Ние точно чрез наличието на такъв процес, за който аз апелирам, ще сме в състояние много по-отрано да ги виждаме тези рискове и съответно много по-отрано и по-компетентно да управляваме тези рискове, както външнополитически и дипломатически, така и вътрешнополитически, чрез различните управленски решения. Наистина има натиск и това не е тайна, това е от години обща така споделена теза между Германия и Франция да се върви в такава посока. Те говорят за социален дъмпинг, говорят за данъчен дъмпинг. Това не е тайна, това не е новост. В същото време обаче има цяла поредица от контрастратегии, които ние трябва много ясно да осмислиме и България да бъде готова да ги води. Много от тези неща не могат да се случат без промяна на договорите. България, първо. Второ, България далеч не е единствената държава, която стои срещу тази идея. Срещу Германия и Франция ще излезат много държави, не просто от Нова Европа, от Централна и Източна Европа, а от Северна Европа. Да не продължавам с конкретика. След това има нещо друго, което ние трябва да се научим да правим. Тогава, когато има определена мярка, процес и така нататък, където ние идентифицираме наистина сериозна заплаха за България, както се твърди, че тук има такъв случай, се прави нещо друго. Приемането на този документ се обвързва с позициите на България по други въпроси. Аз, например, бих обвързал участието на България в пакта за еврото с ясни ангажименти от старите страни членки по отношение на задълбочаване на единния пазар, където знаем разпростирането на единния пазар и развитието му в областта на услугите до голяма степен се блокира от старите страни членки, точно защото новите страни членки там имат известни предимства. Така че за това е толкова важно и толкова ключово да има такъв стратегически процес на управление на членството, за да могат всички тези неща да се случват. Тук дори има известен парадокс, бих казал, в поведението на правителството, защото те дори не успяха ясно да комуникират, че България всъщност имаше една сравнително успешна дипломация по позицията при договарянето и на пакта, защото и с Словения, и с Словакия, и с Естония постоянно вървеше комуникация. Словакия така беше излъчена в известен смисъл да представлява, да бъде говорителна на новите страни членки. Така че дори това не бе добре обяснено. Другото нещо, което ми се иска само да вметна, тъй като бяхме критични към държавните институции, но аз тук бих искал да добавя нещо свързано по отношение на капацитета на недържавните институции в целия този разговор, защото от моя гледна точка дебата, който се състоява в 12 без 5 или 12 и 5, нали, може да спорим по отношение на тези два документа, аз виждам една притеснителна липса на подготовка и от други ключови институции. Например, очудвам се, че българските синдикати толкова повърхностно интерпретираха пакта, защото вътре в пакта всъщност има изключително много мерки, които на практика могат, ако и бизнеса и така една по-реформаторски настроена държава решат да го използват както трябва, могат да доинституционализират една цяла поредица от неолиберални реформи. Въртим случай се около пакта и понеже вече има въпроси доста от публиката, господин Ангелов, и вие ли за пакт? Допълнение имаше конкретно. Добре, тогава ще ви дам думата, за да може да преминем и към... Аз някой ще искам да засегна. Първо въпроса, който зададе госпожа Ковачева, толкова ни мразят французите и германците, че правят неща срещу нас. Това е всъщност надценяване на нашата важност. Всъщност никой не се интересува от нас. И ако ние не си защитим интереса, той няма да бъде отразен в никакви пактове, в никакви системи за стабилност, в никакви индикатори. Това е целият проблем. Те си правят за тях пакт.
Те си казват за нас и Австрия, добре, заплати да не растат повече, т.е. в Австрия да не растат повече от Германия и Франция повече да не растат от Германия. Това за нас е перфектно. Те още не се замислят, че има някакви други страни там, а ако тези други страни не си кажат мнението. Същото беше и за ИСМ, за спасителния фонд. Ако естонците и словенците не бяха казали, вижте, ние тук не искаме да плащаме най-много, нали? Ние сме най-тук стабилните страни, нямаше да има и тази отстъпка за 12 години. Те си се пребориха за нея. За нас това не е достатъчно. Ние за 12 години няма да станем богати. Естонците смятат, че за 12 години ще надминат всички останали по богатство. Толкова им е достатъчно. На нас не ни е достатъчно обаче. Нали? Тоест, ние трябва да си защитим интереса не защото някой работи срещу нас, а защото никой не се интересува от нас в Брюксел и още по-голям проблем. Никой в Брюксел, или да кажем почти никой в Брюксел, не разбира малките и бедните страни. Те са били малки и бедни в Западна Европа преди 100 години. Няма такова поколение, което да разбира какво означава да си малък и беден и да се нуждаеш от политика за навакстване. Нали, в Германия отдавна идеите на Ерхард, който ги е направил богати, вече не са популярни. Те вече са богати, не се интересуват от тези неща. На мен ми се струва, аз 20 години се боря с въпроса, Ади, който ти постави в началото. Защо няма дебати в България по тези изключително важни проблеми и защо продължаваме да не знаем и да не разбираме какво е Европейския съюз? На мен ми се струва, че малка част от отговора стои в така наречения преход. Аз съм си направила труда да погледна, ако искате, върнете си и вие, погледнете, имало ли е до 1989 година дисертации посветени на европейските общности. Мога да ви кажа, че има една и тя е издадена. И оттам се загубват фундаментални неща. Загубва се идеята, която изобщо не се споменава в България, че ние сме свидетели на създаването на нова форма на управление в света от определени съставни части, които не са случайни, а са държави. Дефицитите са много. Един от дефицитите личи много ясно и тук. Начина, по който господин Ангелов или господин Дацов говорят, няма преводачи между политическата сфера и обществената, които да казват на хората по разбираем начин защо и как европейското членство ги засяга във всекидневието. Проблемите на българите в това отношение и отношението към Европейския съюз не е само тук. Всъщност, някакси отказа от промяна е общо човешки. И ще ви дам един пример. Например, Франция. Ако спомняте преди няколко години, когато Саркози почна да прави промени в пазара на труда и изненадващо за мен, студентите, които обикновено трябва да са най-гъвкави, трябва да са най-отворени, излезоха на една стачка срещу отнемането на определени привилегии, свързани с това, че им гарантира работата сред завършването и така нататък. И тогава на мен ми хрумна, което важи и за другите неща, че всъщност мисленето в Европа и отказа да се съобразяваш как се развива света, нали, е някакъв общ проблем за континента. Защото погледнете на времето хуните или Великото преселение на народите е станало, което е движение на работна сила, ако щете. Един вид, може да бъде така погледнато, е станало за около 300 години. В момента хваща самолета и си, което е да е точка на света за 10 часа максимум. Тоест мобилността, гъвкавостта на добрите практики, на хората, които общо взето са най-негъвкавото нещо в икономиката, сега е страхотно променена. Влизаш в интернет, всъщност получаваш, тъй като бизнеса в основата е структурираната информация, ти получаваш достъп до такава структурирана информация в светлинни измерения. Тоест, отказът да се променяме всъщност не ни влияе положително. И в случая много хора казват, ние трябва да си защитим интереса. Само че според мен по-умната позиция е да се научиме да мислим, че
след като влака си върви, т.е. ние трябва да променим първо себе си, за да може да реагираме адекватно на времето и всъщност да вървим с много по-бързи крачки напред. Ако мен нещо... това. Естествено, но това е част от този процес. И всъщност големия проблем пред не чак толкова пред образоваността на българите, защото много хора ходят на училище, ама какво образование получават, т.е. колко са образовани е другия въпрос. Всъщност това е начинът на мисленето. Ние трябва да си възпитаваме децата, пък и самите себе си, не само да мърморим, че другите не ни зачитат или че света около нас се променя много бързо. Всъщност ние трябва да се научим да бягаме и да тичаме с по-голяма скорост, отколкото са другите. Слушайки всичко това, аз просто си затвърдих убеждението, че важният въпрос е някъде другаде и като че ли всички се пазят да го кажат, и то е, че в момента сме свидетели под опита да се реши, да се излезе от кризата, да се промени баланса в Европейския съюз. И някой, комисията общо взето иска да иземе власт и да централизира съюза. Включително обратното квалифицирано мнозинство е в тази посока. Тоест, комисията започва да иска да действа като правителство много повече и този баланс, очевидно съвета и държавите го усещат и очевидно се противопоставят. Данъчната история е също такава, защото имаше и тя не е отпаднала идеята да има и общоевропейски данък. В крайна сметка, може би, честният въпрос наистина трябва да бъде, ще излезе ли Европа от кризата като една федерална държава или не. Оттам нататък вече дебата може да има много посоки. По въпроса за Гърция, аз мисля, че Гърция трябва да бъде оставена да фалира. По много причини. Аз лично, когато тя вече кризата като процес върви от няколко години в различни части от света, общо ние вече я превърнахме в метафора за процеса на промяна, защото тя всъщност свърши в много държави кризата, но да я използваме като метафора. Аз лично в сегашната експлозия от интеграционни усилия виждам два процеса, които изтеглят тежестта на Европейския съюз много отчетливо към Северна и към Западна Европа, и то определени части. Първото откритие, според мен, от кризата, поне за тези държави, които аз мога да претендирам, че следя по-отблизо, е, че в резултат от кризата те сякаш си преоткриха собствения си суверенитет. Значи, ако през 90-те години всички говореха за глобализация, как интегрираме, как покоряваме, проектираме влияние и така нататък, според мен в резултат на кризата някои от държавите, които имат собствен сериозен управленски капацитет, преоткриха собствения си суверенитет и имат за себе си собствена стратегия за присъствие в глобалния свят, която може да бъде успешна. Второто нещо обаче, малко като контрапункт на този процес, е, че едно от клишетата за европейската интеграция се оказа вярно, че наистина икономиките най-вече, не толкова обществата, не толкова политическите системи, се оказаха много взаимно обвързани по начин, по който водят до определени политически и управленски последствия, които са трудни за смилане в някои от държавите. Резултата сумарния, според мен, е, че и поради кризите по перифериите, тук нямам предвид само южната периферия, но в някакъв смисъл източната периферия, защото това, което става в Унгария, също отслаби, според мен, Централна Европа и начина, по който тя можеше да участва в този разговор, е, че ние в момента, аз лично бих определил това, което се случва, като някаква форма на институционализация, на разбирането на Севера за това как трябва да функционира Европейския съюз. Затова от моя гледна точка аз по-скоро приветствам този процес. Пак казвам, в него има рискове. Те вече бяха достатъчно, според мен, коментирани и ние трябва да ги отчитаме. Мисля, че това е един прекрасен начин, с който да завършим тази дискусия.
Първо искам да ви се извиня, че ви лиших от кафе паузата, но в крайна сметка дискусията ме увлече безкрайно много. Освен това отворихте толкова много фронтове всички, че поемам забележките. Смятам, че съм напълно основателни, но в крайна сметка мисля от друга страна, че в контекста на всичко това, което се опитахме да обсъдим и да го канализираме, всички въпроси, които повдигнахте, дават ясно да се разбере, че ние не можем или не сме готови все още да обсъждаме тези теми, преди да сме решили други въпроси. Какво стана ясно? Липсва ни административен капацитет, т.е. липсват ни добри анализаторски нива, на базата на които да бъдат обсъждани политиките и решенията, които биват вземани на европейско ниво. Липсва ни добра координация вътре, междуинституционална, липсва ни диалог. Доколкото разбирам, с европейските институции все още има някакъв диалог, но той е хлабав. Това е лично моя прочит от това, което успях да чуя, въпреки че честно казано много други неща чух и съжалявам, че няма да ги спомена. Това няма да е първата дискусия на Инсайт по този въпрос. Ще имаме такава и през почти по същата тема и през есента. Приемаме предизвикателството за организирането на дискусии по много от въпросите, които вие подхвърлихте, но в крайна сметка ние сме съвсем малки. Имаме си и други неща, с които да се занимаваме. В крайна сметка тук има представители на държавата в много нейни качества, така че бих се радвала, ако всички ние по някакъв начин участваме в диалога по един или друг начин. Благодаря на всички, че дойдохте. Надявам се, че не сме ви отекчили. Съжалявам наистина още веднъж за хората, които не успяха да си вземат кафе, което предполагам не е късно, и за онези, които не успяха да зададат въпроси, както и за всички, които имаха мнение, което да кажат. Разбира се, винаги може да четете нашия сайт, да ни пишете. Бихме могли и там да дебатираме много от нещата, по които имате въпроси. Благодаря ви.